Вдигни темпото, увеличи печалбите. Темпобет. Мирасема, остър пас в наказателното поле. В малкия пенал бе насочена топката. На първа града бе насочена топката, все пак стигна тя до Димитър Илиев, той се опита да центрира, след което и Мичев опита да центрира. Чани притъпиха остротата на това свое нападение. Все пак добра възможност. Какъв пропуск, какъв пропуск! Читатели на Sportline BG, както и на... Чакате обаче да видим какво ще се случи тук, дали ще бъде отбележен гол. Не. Какъв пропуск на Георги Миланов на Монтана. Шут на Сандански и вратарят на Литекс Евгений Александров. Дори с 3 души по-малко. Сега обаче да видим Борис Кондев. Получи страхотно подаване Кондев в мира добре с Христо Янев. Пуска пас към Джерманович. Джерманович стреля. Бе оставен абсолютно непокрит Джерманович. Сега Занев отляво. Центрира в наказателното поле към Христо Янев. Той се разминава с топката. Виктор Трифонов ви каза, че наставникът се бе заканали. Сега обаче голово положение за Литекс и какъв пропуск. Трети пропуск на Джерманович. Джерманович, простете. Шампионът на България не успя да победи на собствения си стадион, градския стадион в Ловеч, коравият тим на Стефан Грозданов.